О, чайки, здравей. Айде, хъпни си, виж какво съм ти донесла. Айде, да, лапай. Айде, не се чудиш, ще дойде друга чайка да го изяде. Така, давай, спокойно. Бръкни в турбичката, де. Отстрани няма как. Ама не ми го разпиля. Аха. Ела, тук, върни се. Така, направи едно кръгче. Знам сега, ще дойдеш. Ела. Така. Само не ми разпиляй турбичката. Айде, лапай. Айде, малко ще се мръдна назад. Айде, давай. Аре, нямам време да те чакам. Чайка яде кокали. Леле, ще ти приседнат, ма. Ще ти приседне, ма? Как го направи този номер? Гледай се, оп. Ма сега не ми заставай така в гръб. Обърни се насам да те гледам. Чуваш какво ти кам? Къде тръгна се? Ай, чао. С Богом. Тръгвай си.